Здравейте, мили деца и родители! От едно прекрасно място решихме да ви честитим днешния празник 1 юни, деня на детето! Тоест, това е най-важният ден изобщо през цялата година, разбира се. Защото няма нищо по-важно от децата. Те добрете и жирафите. Ето какво сме ви подготвили днес. Пиелца! Вижте колко се слади. Вижте. И какви красиви колички са им изработени от една разкошна дама. Тя прави всичко това със собствените си ръце. Златни ръце. Погледнете. Колко красиви майки имат тези пилинта. И още една количка. Гледайте. Сигурна съм, че не сте виждали такива колички с пиленца и такива разкошни майки пилки. Ако искате да ги разгледате сами, можете да посетите един прекрасен магазин, където те ви чакат на улица почти Алабин. Княз Борис I, 104. Магазинчето е долу, ако знаете къде е гръцкия магазин. Да! Точно до него! С него внимавайте и особено с сладките, за да не прекаляваме с захарта, разбира се. Да. Но пък като за днес е деня на детето, можем всички да изядем все пак по един сладолед по изключение, нали така? Да. Пожелаваме на всички чудесен празник